Затворете очите си. Тъмно е. Представете си, че можете да летите. Размахвате криле. Крилете ви са меки и безшумни. Отделяте се от скалата. Във въздуха сте. Летите в галерията на пещера. Завой вдясно. Завой вляво. Отново вдясно. Отивате към изхода. Виждате ясно извивките на пещерата. На какво разстояние от вас се намират, каква е повърхността им. Отдолу има препятствие, вие се издигате малко нагоре. Владеете отлично маневрите във въздуха. Резките завои във всички посоки са ваш специалитет. Можете да летите с до 50 км в час, но рядко се налага да бързате толкова. Усещате хладния въздух на пещерата с крилете си, ръцете си, краката си, опашката си. Да, имате и опашка. Усещате ли как тялото ви се загрява от движенията? Какво беше това, което прелетя? Видяхте ли го? Ето го отново. Някаква нощна пеперуда или бръмбър, струва ми се. И ето, вие се насочвате към него. Усещате парещ спазъм в областта на стомаха. Ясно напомняне, че не сте закусили. А вече е време. Следвате пеперудата. Приближавате я. Отлична маневра вдясно, надолу, напред и... подхващате пеперудата с меките си криле. Тя се опитва да избяга. Прави рязко издигане, обръща се и се стрелва надолу, но вие там я прихващате между краката си и да! Каква атака! Невероятна точност, при това в пълна тъмнина. Шампионът на маневрите, единственият активно летящ бозайник – прилепът. Да, впечатляващо се получи, макар и да е черно-бяло. След като за малко бяхте в кожата или по-скоро в главата на прилеп от вида голям нощник и успяхте да видите света през неговите очи, да, той вижда света черно-бяло. Нека разберем малко повече за това как всъщност ловуват прилепите и на какво се дължи тяхната успешна ловна стратегия. Защото за една нощ те успяват да изядат такова количество насекоми, което е близо 1/3 от собственото им тегло. Все едно вие да тежите 80 кг и за един ден да изядете над 25 кг храна. И не само да изядете, а и да я уловите, защото тя въобще не иска да бъде изядена. Това е все едно да хванете 1250 бягащи или летящи пържени картофки от въздуха. Едно малко кафяво прилепче с тегло 5 грама изяжда няколко хиляди комара само за една нощ. А представете си какво би било, ако не ги изяждаше. На Земята има над 1400 вида прилепи, което прави 1/4 от всички бозайници. Можем спокойно да кажем, че само 3/4 от бозайниците не могат да летят и че ние, хората, сме едни от тях. Ето. А до вчера аз си мислех, че летенето е привилегия само на птиците. Как прилепите са стигнали до летенето, учените още не знаят със сигурност, но ги наричат ръкокрили. Защото всъщност онова нокътче, което стърчи от средата на крилото им, е нокътя на палеца им. Предполага се, че произлизат от насекомоядни бозайници. По характеристики те са много по-близки до лисиците или кучетата, отколкото до гризачите. Така че да ги наричаме летящи мишки е, меко казано, невярно. Дълго време хората знаят малко за тях. Може би защото те спят през деня и излизат да ловуват през нощта, когато пък хората спят. Да видим кой може да ни каже повече за това как успяват прилепите да ловуват в пълна тъмнина. Насочваме се към Института по орнитология Макс Планк и изследователската група за сензорна екология. Оказва се, че именно те могат да ни кажат повече за това как изглежда светът за прилепите. Ще разберем и как прилепите свързват Зевизен в Германия с малко селце близо до северната граница на България. Hi there, my name is Holger Görlitz. I am heading a research group on acoustic and functional ecology at the Max Planck Institute for Ornithology in Seewiesen. This is close to Munich in southern Germany. So, in our research, we investigate the animal behavior and sensory ecology, and we focus on echolocating bats
and different insects with ears such as moths and bush crickets. In general, sensory ecology investigates how the sensory systems of animals are adapted to the environment that an animal is living in, so its ecology. For example, a bat that uses sound to perceive its environment has special adaptations in its ears and in the mouth to produce sound. And a lot of our research is conducted not only in Germany, but in Bulgaria at the Simers Bat Research Station. So this research station is located in Tabachka, northeastern Bulgaria, close to Ruse. And we have a very nice building there where we can live in and where we can work. So we have 2 large flight rooms where we can do behavioral experiments with animals, bats, moths, bush crickets, and we have access to all the amazing wildlife and nature around there. So we can go to the caves or to the meadows to catch bats and bush crickets and to bring them into our lab. And a specific part is, how do bats catch insects, their prey that they want to feed on, and what is the prey doing against becoming eaten? In the case of bush crickets, we have a very interesting system that we're investigating, because those bush crickets, they talk to each other. Often the males are singing to attract the female, but this song is very loud and can also be heard by bats. So the bats fly in onto the singing male and catch it. So this male has to somehow, on this one hand, attract females, but on this other hand, try to avoid being detected by bats. And there are a range of different potential strategies that we're trying to investigate and understand. We're really working together with people from many different parts of the world and different backgrounds. Then one researcher working with us is Antonia Hubancheva, or Toni for short. I clearly remember that we first met in person in 2013 on the International Bat Research Conference in Costa Rica. And this was just shortly before I started my research group, and I had just started to take care of the Simers Bat Research Station. A few years after then I started using the Simers Bat Research Station, Toni approached me again with some ideas for her PhD, and we worked on that, and that developed over some time. And then she started doing her PhD here in collaboration with Bulgarian colleagues and working a lot in the field and here in Sevice, and that had been a really great time. Благодарим на доктор Холгер Гьорлиц за включването му от Германия. Сега се връщаме отново в България. Ето това кадрово момиченце се ражда в България на 17 декември 1987 година. Вижда се, че от малка се справя с животните по-добре, отколкото с хората. От малка иска да стане зоолог или котаракът в чизми. Плаши се от тъмното, толкова много, че като загаси лампата, тича да се завие през глава. Обича морето и обича да се катери по дървета. Да, много обича да се катери по дървета и много обича морето. Когато е студент първи курс в биологическия факултет, отива на презентация на свой колега и там среща своята голяма любов. Тази любов бързо й помага да обикне тъмнината. Защо точно прилепи? Лесно е. Влюбих се. И се влюбих искрено. Точно този начин, който те удря туха четворка в главата. Когато бях на 19, аз присъствах на една лекция, която беше за прилепите, и буквално 15 минути след началото на тази лекция аз вече знаех, че до края на живота си аз ще се занимавам с прилепи. Точка. Прилепите всъщност дойдоха като тази съвсем естествена връзка между мой интерес към дивите животни и желанието ми да се занимавам с наука. Точно това, да разбера повече за тях, беше това, което ме тласна още по-силно. Да искам да бъда наистина добър учен. Да мога да задавам правилните въпроси
и да имам най-добрия начин да отговарям на тези въпроси. С прилепи се занимавам от около 13 години. И през това време не просто не ми е угаснала тази първоначална страст и желание да ги изследвам, ами тя всъщност става все по-голяма. И това е напълно естествено. Колкото повече научавам, толкова по-интересно ми става. Това са едни цели вселени от знание, едни цели вселени от мистерии, от въпроси, които чакат да бъдат отговорени. Те имат толкова много индивидуалност в себе си. Те са наистина личности, съвсем естествено, както при хората има различни индивидуалности. Някои хора са по-смели, други са по-страхливи, някои по-лесно се ядосват, други са много спокойни. Същото и с прилепите, по техния си прилепски начин. Много често хората се страхуват от прилепите. И аз ги разбирам, наистина ги разбирам, защото когато аз започнах да се занимавам с тези животни, аз имах не просто страх, аз имах фобия от тъмнината. Този всепоглъщащ страх, той няма нищо общо с с логиката. Ти не можеш да кажеш, ами няма причина да ме е страх от тъмното. Мен ме беше страх от тъмното, защото не знаех какво има в тъмната гора. Същото и с прилепите. Ние не знаем какво са те. Ние ги виждаме като едни сенки в нощта, едни такива скрилати, с ногтести. Ние просто не знаем нищо за тях и затова съвсем естествено се страхуваме. Но когато ги видиш как седят на ръката ти и с какво удоволствие ядат, те са по-скоро смешни. Едно от най-важните неща, с които можем да преборим страха, а страха винаги трябва да се бори. Както аз се преборих от моя страх с тъмното, най-важният начин е чрез усмивката, чрез чувството за хумор. Ние трябва да усмеем нашия страх. И когато видиш прилепа, как седи мляска, как можеш да се страхуваш от нещо, което мляска? Едни от най-митичните създания на Земята, които будят страх, писъци, ужас, паника и са вдъхновители на хиляди истории. Това са прилепите. Те са толкова много и различни видове. Всъщност, всеки четвърти бозайник на Земята е прилеп. Историите, които се разказват за тях, са невероятни и противоречиви, но много хора твърдят, че са верни. Също както убедено твърдят, че прилепите са летящи плъхове. И докато две съседни племена в Зимбабве се различават по това, че едните смятат, че прилепите са богове и че носят щастие и добър късмет, а съседите им са сигурни, че да видиш прилеп, особено в дома си, е много лоша поличба, то повечето хора си приличат по това, че се страхуват от нещата, които не познават. А прилепите са едно от тези непознати за хората неща. Ако се поразровим и статиите в нета и пресата, ще видим доста странни неща. Аз съм чувала, че прилепите смучат кръв и естествено, че пренасят много болести. Но виждам тук, че от крилата им се правят амулети. Те носят потентност на мъжете или пък любовен успех на жените. Ето още нещо. И до днес широко разпространен е митът, че косата на хората им действа като магнит и прилепите обичат да се вкопчат в нея с смъртоносна хватка. Може би в миналото, когато са имали по-мащабни прически и перуки, да е имало някакъв инцидент. А ето тук чета. Придобиването на талисман от прилеп сам по себе си носи доста късмет. Той подобрява живота и отваря множество нови възможности за постигане на щастие, благоденствие и просперитет. А ето това тук дори на мен, която не съм най-голямата любителка на прилепи, ми се струва зловещо и брутално. Едно от поверията гласи, че трябва да отрежеш с златна или сребърна пара главата на прилеп дошъл в дома ти. След това да я изсушиш и да я зашиеш във възглавницата си, за да имаш много щастие и пари. Как с пара ще отрежеш и под възглавницата? Явно хората са решили, че прилепите са толкова странни и страшни същества едновременно, че няма как да не притежават някакви магически свойства.
Това обаче, за съжаление, рядко помага на прилепите. В края на 2019 и началото на 2020 година светът има още един повод да обърне внимание на прилепите. И в тази история те не са положителни герои. Избухва нова вирусна епидемия, която отначало засяга Китай, а след това бързо обхваща целия свят и се превръща в една от най-масовите пандемии, които нашата цивилизация помни. Неин причинител е коронавируса. Основният заподозрян източник на COVID-19 е вид азиатски подковонос прилеп, населяващ пещерите край град Ухан. Ухан е град, известен с пазара си за диви животни. Дивите животни влизат често в менюто на китайците. Видеоклип, обиколил бързо целия свят, показва как китайка яде прилеп. Голяма част от хората вярват, че именно така е започнала пандемията. По този повод, пакистанският крикет играч Шаеб Ахтар заявява: "Не разбирам защо човек трябва да яде неща като прилепи, да им пие кръвта или урината и да разнася после някакъв вирус из целия свят. Говоря за китайците. Те заложиха на карта съдбата на целия свят. Наистина съм ядосан. Не може да ядеш каквото ти попадне." Всъщност се оказва, че на пазара в Ухан не е имало прилепи и че най-вероятно вирусът е преминал през друг междинен вид приемник, някакво друго животно, преди да попадне от човек. Тоест, COVID-19 няма как да се е получил от ядене на прилепи. Оказва се, че и видеоклипчето с китайката е от 2016 година, не от 2019. Тя освен това май не е китайка, а тайландка. Освен това, изследователите казват, че вирусът, намерен в прилепите, не е COVID-19, а друг вид. Но, уви, вече е късно. Прилепите са обявени за причинители на пандемията. Хората започват да се страхуват още повече от тях и да ги избиват. Така, ловът на вещици започва. Оказва се, че прилепите са изключително крехки създания. Те често живеят в големи колонии и дори едно нападение в някои от убежищата им, например в някоя пещера, би могло да убие хиляди от тях. Голяма част от видовете са застрашени и са поставени под специална защита. Защото от стабилната популация от прилепи зависи до голяма степен екологичния баланс в природата и значителна част от селско-стопанската дейност на хората. Затова учените подемат кампания в тяхна защита под надслов "Не обвинявайте прилепите за коронавируса". Излизат редица материали в най-големите издания по света, които опровергават обвиненията към прилепите. Експертите твърдят, че прилепите са едни от най-неразбраните и подценявани животни на планетата. Отдавна са обект на презрение, преследване и културни предразсъдъци. Те са обвинявани за множество злини, връхлетели хората. А всички тези страхове и митове за прилепите само се засилиха по времето на COVID-кризата. It's highly unlikely to have jumped from bats to humans. They're incredibly sophisticated. Even the smallest bats have social systems strikingly similar to those of higher primates. They form long-term relationships, they share information, they help others in need, and they even adopt orphans. And there's a great deal that we can learn from bats. Instead of spending so much money trying to figure out reasons to fear bats, perhaps it's time we paid a little more attention to how it is that bats almost never contract things like arthritis or cancer, how they're so resistant to other diseases. There's so much we could learn from them. А доктор Рикардо Роче от университета в Порто, Португалия, казва, че трябва да помним, че прилепите са неразделна част от сложните естествени мрежи, които поддържат екосистемите здрави. Ако има голямо послание от този нещастен момент в историята, което трябва да запомним, това е, че разболяването на природата ни разболява, казва още той, цитиран от BBC News. Научната общност се обединява около това, че вината за пандемията няма как да бъде прехвърлена на прилепите. И че това в никакъв случай не бива да се случва, тъй като прилепите са едни от най-полезните и безопасни за човека диви животни, които години наред живеят в хармония с хората.
Вина за пандемията с коронавирус носят само и единствено хората, защото с дейността си те все повече нарушават екологичния баланс и ограничават естествените местообитания на дивите животни. Именно това е причината за избухването на заразата, която бързо се пренася в целия свят, установяват учените. Ще ви представим работата на Антония Хубанчева през последните няколко години. Тя е свързана с много четене, работа на терен, записване на резултатите, анализ, правене на изводи и представяне. И всичко това, за да се докаже една научна хипотеза. Едно от нещата, които най-много ме впечатляват в прилепите, е това колко добри ловци са те. Въпреки че ловуват през нощта, за да избегнат конкуренцията от птиците, а и за да бъдат в безопасност, те са развили до толкова своите способности, че над 90% от случаите, когато нападат плячка, те успяват да уловят тази плячка. Ако го сравним с лъвовете, тогава това наистина изглежда като голямо постижение, тъй като ловният успех на лъвовете е под 30%. Виждаме отново нашия прилеп. Той е от вида Миотис миотис или голям нощник. Вече е излязъл от пещерата и се ослушва или ехолокира. Всъщност прилепите правят двете едновременно. Наблизо има плячка. Прилепът приближава, насочил се към пеперудата и да, невероятно, но факт, този път прилепът пропусна. Той не само не улови пеперудата, но и не се върна за скакалеца. А той обича скакалци. Защо? Забелязахте, че този път прилепа пропусна пеперудата. И защо се получи така? Този път пеперудата се доближи твърде много до един скакалец, който пееше своята любовна песен. Изключително важен въпрос, който учените винаги трябва да си задавате: защо? Има ли връзка между тези две събития? Това, че един прилеп пропуска плячката си и един скакалец пее своята любовна песен. Именно това е и въпросът, който аз изследвам в моите научни изследвания. Този скакалец е от вида Росполия нитидула и изглежда ето така. Той е най-шумният европейски скакалец и е един от най-срещаните в Югоизточна Европа. Издаваният от него звук е със сила 100 децибела от 1 метър разстояние. Това е много по-силно от шума на пневматичен чук, разбиващ асфалта пред прозореца ви. Ако го дадете в устата на някой прилеп като нашия, той би го изял с огромно удоволствие, но се оказва, че по време на лов прилепите не нападат точно този вид скакалци. И съответно те не са в менюто им. Дали са просто щастливци? Моята хипотеза е, че този скакалец е уникален, за разлика от всички останали други видове скакалци, за които знаем. Той използва брашната си песен, не само за да привлича женски. Освен това, докато пее, той гони хищниците далече от себе си. Аз предполагам, че това става, защото неговата песен е изключително сложна. За да докажа моята хипотеза, аз заедно с моя екип трябваше да премина през няколко различни стъпки. В първата стъпка трябваше да опиша как наистина изглежда песента на скакалеца, как звучи, колко е шумна, какво точно представлява тази песен. Във втората стъпка трябваше да разбера колко често пеят скакалците, къде пеят и дали се събират на големи групи. Последната стъпка трябваше да разбера дали наистина тази песен има способността да блокира ехолокацията на прилепи, които се опитват да хванат плячката си във въздуха. Тези 3 стъпки могат да звучат съвсем простичко, но всъщност те изискват нещо много повече от познание по биология. За тях се изисква човек, който разбира от изключително сложна техника. Затова аз трябваше да потърся помощта на Клаус, който е не биолог, а инженер. So, I'm Klaus, as you might have heard. I'm actually an electrical engineer. Somehow started to work with bats probably now 10 years ago. Yeah, how did I meet Tony? That's a good question. I met a common friend of Tony and mine, and he
yeah, he told me about Orlova Chuka, about this beautiful cave, and that there is a research station, and he had the idea of trying to map the cave to get a 3D model of the cave. So I took my gear and went to Tabachka. So, and this is where I met Tony then, kind of in the field. So that kind of was the story. But in the field I always get the best ideas. So I realized that the camera was not only able to like make video recordings, but also 3D recordings of the bat flight path. In the end it was a double benefit. So she got the camera recordings that she needed, and we kind of developed a new method to do like easy and low cost flight path tracking of bats. So, and this basically is the little device that started my cooperation with Antonia. It looks a little bit like a webcam, but it's a really capable device. It projects a laser grid, which I can show you on the computer, with like over 10,000 little laser beams onto the space where you pointed to, and these two cameras will like be able to localize each laser point. So this allows this like LiDAR based camera to not only take a picture or video, but actually record like distance information. And so if the bat flies through this laser grid, you see the distance of the bat in the space. Yeah, basically it's like a tiny device, but it allowed us to do great recordings of bats in the flight room. So afterwards we came up with a second kind of new methodology, and this is to kind of a microphone that allows to like scan the sound field of the bush cricket in 3D. So basically this, for example, is the self-localizing microphone that we developed for scanning the sound fields of the bush crickets. And how that works, this here is a self-developed microphone which is like really sensitive in the range of the bush cricket, in the frequencies of the bush cricket. And this is a self-tracking camera which is able to localize itself. So what we do with it is, if we localize the bush cricket in the field, is we can go here and like slowly move the microphone, and this device is going to deliver the position where we are, and here we measure the sound at each position when we slowly move it around the bush cricket. And that's how we can basically handhold scan the bush cricket sound field in the field. And basically this is only the measuring unit. Yeah. And this year I went to Tabachka again and we scanned some sound fields, and also this turned out to be pretty good. Yeah, and lastly was this year our COVID field trip to Romania and Bulgaria, where we wanted to check a little bit the habitats and the surroundings and the amount of bush crickets in the field. And therefore we teamed up with CAE Systems, a German-based company that actually produces acoustic cameras mostly for industrial purposes, for car industry and like machining industry. And oh, it can get a little bit loud now. And this we kind of misused for our purposes to actually can see the bush crickets on the acoustic camera, because you can make like sound visible. And this we deployed this year, and we got great results, and it was the first time ever anybody did something like that. That's really important in research, that you're just not all working alone by yourself, but you can like work together with people with different knowledge, with different interests, with different ideas. And when you combine that and the people work well together, I think this is the most beneficial research you can do.
Some people ask me why I do all that. I don't know. I really don't know. It can be really exhausting being in the field with Toni, but she knows that. And I'm also pretty exhausting, so that's okay. Сензорната екология изследва начина, по който животните възприемат средата около себе си. Животните, живеещи на едно и също място по едно и също време, обитават различни светове. Те живеят в различна сетивна среда, ограничена от свойствата на техните сетивни органи. Например, пчела, използваща цветно зрение, за да търси цветя, може да е точно до змия, която чака да открие инфрачервените сигнали на плячката си. Или пък до мравка, следваща химически феромонови пътеки към храната си. Светът за всички тях изглежда по коренно различен начин. И все пак, всички те са дълбоко свързани помежду си в сложна система от взаимоотношения. Сензорната екология е науката, която обединява различните вселени, в които живеят организмите, и изследва как техните толкова различни сетива определят мястото им в дивата природа. Такова изследване не може да бъде предмет само на една наука. Необходими са много повече гледни точки, както и измервания, изследвания и анализ в посоки, надхвърлящи полето на една дисциплина. Освен това, провеждането на повечето изследователски процеси изисква използването на различни видове техника и технологии. Затова подходът на сензорната екология не би могъл да бъде друг, освен интердисциплинарен. Той включва биология, химия, физика, математика, инженерни науки, а сега, например, с това видео се намесва дори изкуството. Тони, ако успеете да докажете своята хипотеза, какво следва от това? Освен, че ще защитите докторантура, защо е важно това за вас и за нас? Въпросът, който изследвах през последните 4 години, може да звучи незначителен, но той всъщност е важен, не просто за мен. Той е важен, за да разберем как функционира света, в който живеем. Преди да започна своята докторантура, ние дори нямахме представа, че животните могат да използват своите любовни песни, за да се предпазват от хищници. Да превърнат своята най-голяма слабост в оръжие. Ние се намираме в началото на 6-то масово измиране. Предното, 5-то, унищожи динозаврите и завинаги промени света, в който живеем. Ако не искаме да последваме съдбата на динозаврите, ние сме длъжни да разберем колкото се може повече за това как функционира крехкия баланс на биологичното разнообразие, което крепи екосистемите на Земята. Колкото повече знаем, толкова по-дълго можем да опазим този прекрасен свят, в който живеем. Доколко можем да се доверяваме на науката? Тук видяхме как за прилепите можем да намерим в медиите и интернет пространството много и различни твърдения, хипотези, мнения. Оказва се, че голяма част от тях са неверни. Как хората да се ориентират кое е истина и кое предположение или манипулация? Едно от най-важните качества на науката е, че ние може да й се доверим. Защо това е така? Защото учените се съмняват в себе си. Това е най-ценното нещо, което имаме. Ние не доказваме своите хипотези. Ние всъщност се опитваме да ги опровергаем. И когато не успеем да ги опровергаем по всевъзможен начин, то това значи, че те са истина. Единственият начин едно научно изследване да бъде публикувано е, ако то преди това е тествано изключително много пъти. Освен това, научното знание се трупа трудно. Всяко изследване отговаря на един въпрос, но отговаря на него сигурно. По този начин, малко по малко, въпрос по въпрос, се трупат тухлите на знанието, на стълбата на знанието, по която ние можем да се покатерим и да видим по-далече. А света, в който живеем, е наистина прекрасен и си струва да го виждаме колкото се може по-пълноценно.